Наш основен приоритет е решаването на проблема с демографската криза. Това заяви на среща с гражданите на Добрич кандидатът за кмет на общината от политическа партия Воля Ивелин Иванов. На срещата присъстваха народните представители Кръстина Таскова и Боряна Георгиева, които изразиха подкрепата си за него и за кандидатите за общински съветници. Изборът, който предлага политическа партия Воля, е национално пробуждане. Чрез икономическо и духовно възраждане на Добрич, създаване на условия за достоен живот на неговите граждани и възвръщане на онази гордост, когато изричаме думите «Аз съм добруджанец». Димитър Радушев представи и своите съмишленици от листата за съветници. Щастлива съм, че имаме такъв екип в Добрич от професионалисти, от експерти, от специалисти и от хора, вярващи в промяната. Хора, които искат промяната да настъпи. С воля и вяра съм сигурна, че няма как да не постигнем успех. Ивелин Иванов представи основните направления в програмата, плотна екипната работа на професионалистите от различни области, които формират и листата за съветници. Наш основен приоритет е решаването на проблема с демографската криза и механизмите за нейното намаляване. Тя е в основата на проблема и е пряко свързана с икономическото развитие и растежа на нашия роден град. Приоритетите, те са създаване на нови работни места чрез привличане на инвеститори, стимулиране на малкия, средния и големия бизнес. Инвестиции в образованието, здравеопазването, спорта, културата, социалните дейности, инфраструктурата и транспорта. Всички те водят до възможност за по-добра кариерна реализация и по-висок стандарт на живот. Заместник-председателят на парламентарната група на партията Кръстина Таскова, която е родена в Добрич, прикани присъстващите да гласуват за доказали се личности, които ще се борят срещу статуквото. Ние от Воля гледаме на тази кампания и на тези избори като дълг. Дълг пред нашите съграждани, дълг пред нашите сънародници. Защото тази битка с победител някой от статуквото, вече сме я гледали, тази война те я водят, но в крайна сметка ние смятаме, че е ред да победят именно българските граждани, а не партиите от системата, тези, които създадаха тази система. Ако искате обаче истинската алтернатива, ви призовавам на 27 октомври да гласувате с номер 51 в интегралната бюлетина и за кандидат за кмет на община Добрич и за кандидати за общински съветници. Купуването и продаването на гласове е престъпление.